Сега ще пробваме спортния режим на R2S. Едно, две, три. Какво стана, бе? Откъде изпъчи този стълб? Нищо де, на дрона му няма нищо. Втори опит. Трети опит. След два краша в стълба, няма грешки, палим пак и нов опит. Три, две, едно. Вече не иска да се блъска. Ти с нами. Давам додолу.